води на медитация за защита с Архангел Михаил, синята светлина на Божествената закрила. Намери си удобно и спокойно място. Настани се удобно, седни или легни, така че тялото ти да се чувства напълно отпуснато. Затвори очи, поеми дълбоко въздух и издишай бавно. Още веднъж вдишай светлина и издишай напрежение. Позволи на дишането ти да се успокои. Всяко издишване тялото ти става все по-меко, по-леко. Умът ти се успокоява. Съзнанието се насочва навътре в теб. Сега в мислите си или на глас си кажи: Архангел Михаил, моля те, бъди до мен сега. Обгърди ме с твоята синя божествена светлина. Защити ме на всички нива: физическо, емоционално, ментално и духовно. Усети как на теб се появява мощно, спокойно присъствие. Сякаш от небето се спуска ярка синя светлина, чиста, силна и защитена. Виж или усети как тази светлина те обгръща напълно, създавайки сфера от син пламък около теб. Тази сфера е жива. Тя просто пропуска само мир, светлина и любов. Всичко останало се разтваря и изчезва. Архангел Михаил стои до теб. Усещаш ли го? С меч от светлина в ръката си. С този меч той прирязва всички негативни връзки, страхове, съмнения, влияния и енергии, които не са от любов. Нищо чуждо няма власт над теб. Почувствай как тежестта пада от теб, от раменете ти, гърдите ти се отварят, а сърцето ти
се изпълва със спокойствие и сигурност. Кажи си тихо: аз съм защитен, защитена. Аз съм в безопасност. Аз съм воден от светлината. Синята светлина става още по-ярка. Тя се слива с твоето енергийно поле. Ти и защитата стават едно. Благодари мислено или на глас на Архангел Михаил за неговата закрила, сила и присъствие. Знай, че можеш да го призоваваш по всяко време. Той винаги те чува. Започни леко да усещаш тялото си. Краката, ръцете, дишането. Когато си готов, готова, отвори очи. Благодаря ти, че направи тази медитация заедно с мен и Архангел Михаил.